Правя това видео, за да информирам за видеото. Не свиквайте с войната. Силно обращение на Равин Асман от Вашингтон. В това ексклузивно интервю екипът на АЛАТРА разговаря с Моше Реувен Асман, главен равин на Киев и Украйна, ръководител на Общоукраинския конгрес на европейските религиозни общности. Това е искрен и дълбок диалог с духовен лидер, който в изключително сложни за страната времена, без да пести сили, се грижи за украинците и призовава международната общност да не свиква с войната. От началото на пълномащабното нахлуване на Руската федерация на 24 февруари 2022 година, Моше Асман се превърна в символ на морално мъжество, вяра и хуманитарно лидерство. Той не напусна Киев в най-опасните дни и превърна Бродската синагога в хуманитарен щаб. Организираше евакуацията на хиляди хора, доставяше храна, лекарства, дрехи, генератори, системи за пречистване на вода и друга критично необходима помощ. Той активно представя Украйна на международната сцена, среща се с политици и лидери на общественото мнение, призовава за по-нататъчна подкрепа и помощ за Украйна. Неговият принос е отличен на най-високо ниво. На 27 юни 2025 година президента Владимир Зеленски награди Моше Асман с орден за заслуги втора степен. В интервюто Равин Асман споделя своето виждане за това, защо Украинската седмица във Вашингтон има особено значение за засилването на международната подкрепа за Украйна. Той подчертава важността да се казва истината за това, че войната на Русия срещу мирното население на Украйна продължава и че светът не трябва да свиква с ежедневните загуби, човешката болка и разрушаването на гражданската инфраструктура. Специално внимание Равин Асман отделя на хуманитарните последици от руските атаки срещу енергийната и гражданската инфраструктура на Украйна, особено в периода на зимните студове. В разговора става дума за хората, които остават без ток, топлина и вода, за възрастните, семейства с деца и тези, които физически не могат самостоятелно да преодолеят последиците от блекаутите на руските обстрели. Той подчертава, че тези действия имат системен характер и създават пряка заплаха за живота на гражданското население. Значителен акцент е поставен върху темата за децата, като най-уязвимата част от обществото. Равин Асман говори за моралната отговорност на международната общност да защитава детството дори в най-сложните условия на войната, подчертавайки, че защитата на децата не е политически въпрос, а основен хуманитарен дълг. Също така в интервюто той разказва за конкретни инициативи за помощ, по-специално за мобилните центрове за подкрепа, които работят в засегнатите райони. В тези центрове хората могат да се стоплят, да заредят средства за комуникация, да получат топли напитки, базова помощ и човешка подкрепа. Равин Асман подчертава, че истинската духовност е неразривно свързана с действието, а отговорността за ближния започва с конкретни стъпки, особено тогава, когато наблизо има хора, които се нуждаят от незабавна помощ. В края на разговора той се обръща към международната общност, украинската диаспора и всички са причастни с призив да не губят фокус върху Украйна и да продължат подкрепата чрез хуманитарни инициативи, информиране и практическа помощ. Става дума за реални нужди тук и сега. Генератори, медицински средства, топлина, комуникации и ресурси, които спасяват човешки живот. Линк в описанието.